Добър ден! Добър ден на всички вас, приятели и почитатели на един достоен мъж, един достоен наш съгражданин, един целунат от Господ човек, който 35 години достойно стои на сцената в Стара Загора. Моля, нека аплодираме Никола Кутев.
случаят ви срещне с Никола Кутин, разговорът върви леко и много приятно. Той е ерудит, който с лекота цитира Лао Цзъ и Йордан Радичков, цитира Библията, дядо Панкрати, цитира титани на източната мъдрост на европейските философски върхове. Така с задълбоченост, прецизност и много труд Никола Кутин готви своите роли. Ето една оценка в рецензия на Румяна Нейкова. Силно е актьорското внушение на Никола Кутин в ролята на славянския вожд дядо Слав. Звучният му бас намира вярното си образно покритие в точно премисленото поведение на народния мъдрец.
да се позова на професионалната оценка на музиковед за творчеството на Никола Кутин. За ролята му в Янините 9 брати от Любомир Пипков, Мария Костакева пише: работата с певците далеч надхвърля равнището на интонационните трудности. Тя преминава в сферата на художествено сложното. Това в най-голяма степен се отнася за изпълнителя на Георги Грозника, Никола Кутин. Рядко се среща сред певците такова щастливо съчетание на будна мисъл, музикантски усет, емоционална непосредственост и форматен глас. В неговото силно сценично присъствие няма и следа от външни ефекти или абстрактно вокализиране. Той е резултат от цялостното осмислене и овладяване на музикалния материал. Годината на срещата му с тази роля е 1978. А Дон Базилио е първата роля на Никола Кутин на старозагорска сцена. Изпял я е през 1972 година и след това я е изпълнявал повече от 60 пъти. Днес ще ни я представи отново с най-прочута ария и избира да пее текста на български, защото с горчевина констатира, че текстът, съдържанието на тази ария е по-актуален от всякога, а името е ария на клеветата. Народа,
В книгата си «Български оперен театър» Розалия Бикс пише в очерка за басите на Старозагорската опера следното. С природа импулсивна и артистична, с въображение и искрено преклонение към професията оперен певец, с глас богат, красиво тембриран и мощен, Никола Кутин за кратко израства като пряк приемник на Георги Енев. На излъчването му особено прилягат роли като Ивайло от едноименната опера на Марин Големинов, на Галицки, найден от майстори на Парашкев Хаджиев. Сред убедителните му брегопрощения са още Георги Грозникът, Балдасар във Фаворитката, Великият инквизитор Филип II, Зарастро, Фараона, Дон Базилио, Кончак, Колин, Марсел в Емигрантът на Иван Димов и още много други успешни роли, пише Розалия Бикс. Никола Кутин се среща по своя творчески път през 1985 година и с коронната роля за един бас Борис Годунов. Ой, душно, душно, светло! Царевич, скорей, ах ты, аж ко мне, схему. Оставьте нас, уйдите все. Прощай, мой сын, умираю. Сейчас ты царствовать начнешь. Не спрашивай, каким путем я царство приобрел. Тебе не нужно знать, ты царствовать по праву будешь, как мой наследник, как сын мой первородный. Сына мой, дитя мое родное, не веряйся наветам бояр, крамольным
За първи път. Но не за музея, добре. Така че днес с ваше присъствие и с ваше одобрение ние започваме един творчески път. Дай Боже да бъде добър. So
2 Никола Путин стана на 70. От всичко, което тогава беше казано и написано по този повод, избрах сега да ви припомня част от интервюто на Росица Ранчева с юбиляра. На въпроса й на какво ви научиха тези 70 години, той отговаря: преди известно време написах писмо на моя внук. Пиша му: Коле, всичко, което човек прави, му се пише и един ден си го получава с лихвата. Аз ти пожелавам за грешките, които си допуснал, възможно най-бързо да получиш, за да няма лихви. А онова, което имаш да получаваш за хубавото, да получиш възможно най-късно. Когато човек получава късно, Бог го награждава с мъдрост, с просветление за доброто, което е направил. Човекът, който се е здобил с мъдрост, не чака от другите да му дадат, той може само да дава. Oh
че много мислих какъв въпрос да задам на Никола Кутин сега на тази наша среща. Продължавам да мисля и по време на матинето и не мога да избера, не мога да намеря непроявен сегмент от неговата творческа и житейска съдба, натура, от неговото присъствие в нашия град. И понеже не мога да направя този избор, искам сега да го помоля да ни каже какво го зарежда, какво го озарява, какво прави душата му да пее и да ни каже колко още ни обещава да го прави. Никола Кутин. Представете си, наскоро аз заживях много настоятелно с този велик въпрос към себе си. Защото, когато пея, без да са се родили чувствата за това, аз лъжа хората. Това означава, че аз ги лъжа. Ето, аз трябва винаги да намирам онези чувства, които ме зареждат с преклонение пред човешката доброта, преклонение пред човешкия подвиг, преклонение пред съдбата българска и може би на моята си съдба, която всъщност роди песента в мен. Искам винаги, когато пея пред хората, да изразявам най-съкровените чувства, които, бидейки потребни за мене, те са потребни и за хората, пред които пея. От истината се ражда силата човешка. Това е моят стремеж. Община Стара Загора подарява на Никола Кутин една красива творба на Ани Михайлова. Която с особено удоволствие домакин на тази среща. Благодарим на Никола Кутин за неговото приятелство. Ще се радваме дълги години да бъдем заедно. Нашия специален подарък от колекцията Стара Загора с скъпата за сърцето му сграда на театъра. Благодарим ти от сърце. Бъди ни още дълги години жив и здрав и ако има сили да твориш, отдай ги без жал на нас, на твоите почитатели и приятели, на ценителите на твоето изкуство. Твоят дар е дар Божий. Скъпи приятели, от всички нас, нека Свети Георги Богородица с дълги години още да ти бъде с победи. Я вас люблю, любовь,
любил, безмолвно, безнадежно, то робостью, то ревностью томим. Я вас любил так искренно, так нежно, когда и вас Бог, любимый, быть другим. Я вас любил так искренно, так нежно, когда и вас Бог, любимый, быть другим. Божественной мирной земле, правежи и спасение, и всем благое посвящение.